страната ни скочи с 100%. Ако ние купувахме базовото ни слово в началото на януари 2011 за 700 долара, в август казваше 1400 долара. При положение, че си голяма компания, като Bristol, имаш подписани договори за 10 000 тонове държавни поръчки, предварително формирани ценови листи и така нататък, не е възможно да компенсираш 100% ръста в суровините. Казвам го едно по едно. Винаги догонваш, значи ти купуваш на свободния пазар суровините, докато ги доставиш, докато мине процеса на преработка, горе-долу това отнема около между 45 и 60 дни, докато ги доставиш на пазара, събереш парите, това вече са 120 дни. Не знаете за какво става дума. Загуба голяма. Не можеш да компенсираш това нещо. Има някакви нива. Можеш да увеличиш крайните цени с 20-30%, но може да ги увеличиш с 100%. Най-малкото пазара няма да го приема. Това е едната от причините. Другата от причините е някакво неразбирателство, което имахме с нашите акционери, миноритарни акционери, финансовия институт, което още взето доведе до забавяне на някакви финансови инструменти, които искахме да приложим. Но, както казват, кризата е повод за сметка, повод за това да си прегледаш личещо отново с приоритетите. Веднага с вече още на 6-та месеца не знаехме какво ще се случи с годината. Веднага с началото на втората половина на миналата година направихме един много солиден търнъраунд план. Целият менеджмент се събра. Няколко поредни заседания с целия екип, всички страни от всякъде и общо зато и обменова стратегия. Излязохме от секторите, които са ниско стабилни, високо обемни, т.е. носят голям обем по много ниска норма на печалба, тъй като разходите за финансиране са прекалено големи, за това няма смисъл просто да изключват такива сектори. Навлязохме в нови сектори, много по-пешеличи, много по с по-големи маржове. И плюс това изисква време. Това не може да се случи веднага. Не за един ден не става. Имаме една много солидна маркетингова програма, която започваме от тази година. Всъщност всеки момент предстои да подпишем един договор. Може би следващата седмица ще подключи това нещо и след две седмици ще има пресконференция на тази тема. Така че някои неща, които ще чуете тук, ще ги кажем по-късно официално. Тъй като всяка една търнаранд програма има нужда от финансиране, т.е. трябва да бъдеш и нашите институции, че това е правилната стратегия и така нататък. Това е един процес, който ние вече извървяхме. Имаме одобрението, започнали сме подготовката и аз считам, че 2012 ще бъде една прилична училища година, а 2013-2014 ще бъдат най-добрите години в историята на Бристол. И изобщо на целия холдинг. Има неща, които за първ път сега ще ви споделя, ще ви кажа. Всъщност един от големите въпроси с тези загуби, които претърпяхме от пазарната конюнктура, беше как дефиниираме нашата стока. Всъщност ние не можем да дефиниираме този продукт, тъй като той е ушенето продукт, има борса за това, уж има хеджингови инструменти, но се оказва, че за нашия продукт няма. Тъй като той освен, че се определя от VGO, така се нарича сурова бумата, която върви на адекватна инсталация за производство на масла, така и от търсенето и предлагането. И още взето няма никаква корелация. Нито една от хеджинговите институции не е готова да. Няма формула просто, няма дори исторически, когато погледнеш 10 години назад, движението спрямо нефта или спрямо това VGO е пълен хаос. Не можеш да направиш хедж, но ние измислихме как да направим natural hedge. И аз няма да скриш и да кажа, всъщност от тази година ние влизаме в recycling. Това е бизнесът, който ще даде отговор на всички наши очаквания, свързани с хеджинга на основа.
знамеряването на доста рафинерии за рециклиране на отработени масла. Технология, която е изключително нова, всъщност преди няколко години тя не съществуваше. Ние имаме голям опит в ресайклинга, тъй като може би знаете, че може да има три рециклиращи завода. Ние произвеждаме около 30 000 тона рециклирано олово, което влагаме в нашите акумулатори, а целта е да достигнем 42 000 тона, както смятаме, че тази година ще направим. Така че да преминем към рециклиране на отработени масла не е нещо, което не сме го мислили от преди 10 години, повярвайте. Въпросът е, че нямаше подходяща технология, нямаше подходяща пазарна среда, цените бяха прекалено ниски, не може да осмислят инвестицията в подобно направление. Сега вече всички фактори са на лице, включително на финансирането. Неясно сме къде ще започнем, знаем каква технология ще направим. Даже в началото на месеца в Франкфурт направихме последно уточнение с американската компания, която е собственик на технологията. Така че предстои доста сериозна работа в тази посока. Да, това е. Доволен ли сте от отговора или искате още нещо да ви кажа? Той имаше няколко аспекта, нещо друго пропуснаха. Имаше един въпрос там. Добър ден. Добре, че вашите продукти предлагат на доста външни пазари, включително азиатския, най-бързо развиващия се в момента. Любопитно ми е как една българска компания успешно може да се конкурира на външни пазари и да задържи позициите си. И някакви съвети за малки компании, как могат да излезат на външните пазари. Благодаря. Когато създадохме Кристал, ние изобщо не сме си мислили, че ще бъде голяма компания, не знаете. Ако ви покажа плана ми за 95-та година, когато пуснах на производство, ще се разсмеете. Той беше 400 тона годишно в производство. Защо 400 тона? Защото с брат ми бяхме решили, че 200 000 долара са предостатъчен таргет за нас. Ще се живеем чудесно. Ще се държаме. Решихме да излезем от горивата, понеже бизнесът много се криминализира, между другото. Някои 94-та година да влязат в най-различни мутагенни форми на търговия. И ние решихме, че не, вече това няма нищо общо с нашата идея за бизнеса. В същото време казвам, че човек, който е промирисал нефт, изобщо нефтени деривати, не може да се откаже, той е като наркотик. И решихме, че всъщност маслата са изключително добра ниша, тъй като хем са нефтен продукт, хем не съм основен, хем има много силна доза маркетинг и ноу-хау, нещо, което на тенгенските форми категорично не могат да разкриват. Така че хем съм си в бизнеса, хем съм в друга ниша, която няма как няма кой да ни конкурира от тогавашните така наречени герои на деня. Освен това имаше една прекрасна държавна фирма, която се беше построила един държавен монопол, едно шедър, че прекрасни дни, страхотни цени, високи, просто една красота върши. Но това отмина. Както и да е, то ли отмина, кой знае, в смисъл, отмина естествено, просто ние изместихме тази фирма. Почнахме с, аз си казах, план за 400 тона и направихме 4000. На следващата година направихме 12 000 тона продажба. 96-та година си спомням покойния директор тогава на плана, той ме покая на среща и каза, ние като миналата година изобщо не знаехме, че има така фирма, сега като гледам тук справките, вие имате 20% пазарен дел. Аз го гледам към за сега 20, ама според мен. 87-та година, не това, 97-та година, вече имахме около 30, от 98 година минахме 50%. Много бързо, много фокусирано. Значи,
За да успееш, трябва да си фокусиран на бизнеса, който правиш. И трябва бързо да взимаш подходящи хора, да изграждаш подходящ менеджмент. В 1999 година, след като купихме Акумика, тогавашния помагал на своята приватизация и пристъпихме на Монбат, почнахме да влагаме в този бизнес и в същата година решихме, че е време да излезем на външния пазар. Тъй като, ще ви призная нещо, ние сме една от, може би сме със сигурност първата фирма в частта на България, която разбра много рано, че да си голяма в малка държава не е никакво предимство. Това е една илюзия, че си голям. Че за да си голям значим в даден бизнес, трябва да си минимум регионален. Минимум. В съвременния вече глобален свят, даже не мисля, че регионалното ниво е достатъчно, за да забележат. Но както и да е, както се казва, бавно, стъпка по стъпка, дългосрочно, решихме и започнахме да правим, направихме първо офиса, което разбира се съвсем естествено на 50 км от Руса. Започнахме да изграждаме стъпкавата мрежа в Румъния. И всъщност в 2001 година съвсем емоционално решихме да инвестираме в Турция да направим завод, да и второ всъщност беше. Тъкно беше започнала втората финансова криза в Турция, имаше много тези, които се разпродаваха без пари. Ние вече бяхме с акционер Texaco, бяхме съответно продали 25% от акциите си, имахме някакви ресурси свободни. Половината, разбира се, ги изгубихме на борсата. Не играйте на борсата, повярвайте ми. Това е. Има доста по-елегантни начини да загубите пари. Поне не много. В смисъл, вършите си винаги малък портфел, но не прекалявайте. Това сега трябва да кажа, това не е нито покана за продажба, нито за покупка на акции. Тъй като съм в надзорния съвет на Монбат, не искам да настроя го на това. Всъщност, както и да е, важното е, че живяхме тази загуба и решихме да инвестираме в Турция и така започна всичко. Създавахме този завод, това е между другото, ден днешно това е най-модерен завод за масла в Турция. Създавахме терминала, започнахме да развиваме бизнес, съблъскахме се с цялата сила на турската държава и бюрокрация, което ми струва страшно много пари, пак отново. Но общо взето след Турция изведнъж света се отвори. Искам да ви кажа, че това е един пазар, който е уникален за Европа. Той има белезите на всичко, което може да прочетете в учебниците, от средновековни методи и похвати до ултрамодерна, най-съвременна технология. Всичко може да срещнете там. Може да срещнете. Все още може да срещнете бейове със собственици на няколко села, ако искате вярвайте. В същото време може да срещате супер маркетолози, супер менеджери. Държава на контрастите. Тя има малко склонност да копира американските модели на корпоративно управление и структури. В същото време има много европейско в нея, има много азиатско в нея и така нататък. Общо взето пазарната среда е убийствена. Има огромни възможности и фактът, че ние за няколко години станахме един от основните производители и доставчици в Турция, ни вдъхна толкова голяма увереност, че нашегаваме път на как направим. ЕСС на Турция може да има луната да постоим на завод, няма някакви проблеми. Точно взето с яденето идва апетита. Така започна всичко. След това купихме компания в Унгария, която в момента инвестираме доста средства там, трябва да бъде завършена в края на следващата година. Създавахме търговско дружество в Холандия, където само холандци са наши служители. Всъщност менеджерите са наши партньори. Тази компания е търгува с почти целия свят, от Карибския басейн до Китайско море, включително. Имаме добри отношения и работа с Пертамина, това е националната индонезийска компания. Работиме с Индия, имаме 7-8 директни клиенти от Индия. Имаме перфектни отношения с едно кремире с днешно World Company, чийто менеджмент е личен приятел. Какво да ви кажа?
изказах своето желание да се стеглят от Узбекистан, да речем. Аз казах общо 10 минути, тук ще влязат и давайте, казаха, заповядайте. Отидох, разгледах интересна страна, една най-голямата и многобройната Централна Азия. Разбира се, със своите особености. Когато решите да инвестирате, винаги първо изучете историята на тази държава и нрава на хората, всъщност обичаите. Това е много важно. За да знаете с какви хора ще работите, каква държава ще работите, какви са особеностите на взаимоотношенията, социалната структура и турската. Подготовката е много важна, предварителната подготовка във всеки едно отношение. Но повече от 2 години, може би 10 пъти съм ходил, аз съм отглеждал, създал съм екип и така нататък, но и всичко това нещо впоследствие резултативно приключи с купата на завода и в момента